момента влезнам с източната сила, която в мен се е вселила. Да, сила ми от Чаолин. И ако си един от заблудените, значи докато женама ти ги сипа на мандарин, аз ще домашкам от всякакъв пластелин. Защото това е лирическо кунг-фу и създаването му е вдъхновено от стила на Лу. 觉醒吧，羊群们！ Влезнам си в експозиция на моите шаолински хай-кикове, но за жал започвам виждам твоите тикове. Действията са неосъзнати и ти остана само да се надяваш на твоите познати. Преди да започна бръщаш 1 от 12, по-добре осъзнай се, защото вече си на 20 и нямаш никакво бъдеще, живот е безцелен и затова ще си останеш просто прост и беден, вечно наведен. Сега ще влезна с още няколко тежки, за да ти покажа твоите собствени грешки. Това ще е твоята аквакултура, защото докато ти псуваш, аз ти показвам истинската хип-хоп култура. Запознай се с българския Буда. Това, което ме вълнува, е, че докато ти живееш в заблуда, аз се опитвам да ти събуда. Но майче ще се наложи да те погуба, защото глухта ти сляп си, ти за мен е хляб си. Стилът ти е циничен, ниско лиричен, апатичен. Докато ти западаш, аз се издигам и по цял новите нива ги достигам. Неочаквани неща постигам. Аз съм на този свят цел една и тя да създавам. Нещата като вярвам аз да отстоявам. И за това си постоянно да обогатявам. Няма нищо да те спестявам, защото когато е нужно умение да давам, ги давам. Защото когато е нужно умение да давам, ги давам. Това е манифест на възвишената мисъл. Знам, че си кисел, знам, че живот ти няма смисъл. Знам, че няма собствено мнение и затова отдавна потъваш в мъртво течение. Това са някои от житейските факти, извадени от подземните шахти. И затова шахмат си. Не мога да бъда уволнен, но ми се ще да мога да бъда отвоен. Няма как да бъда унищожен, защото по пътя на номадския живот отдавна се движа. И то се вижда кой в тежките ситуации. Запознай се с ходещата хип-хоп енциклопедия. Това е лирическа епидемия, затова земя. Ментално извисения човек се появява и житейските факти ти дава. Урода си извадени са от древността, докато аз се зарасни съм в бедността. От малък, поклетнишките пейки, седейки, обсъждайки нещата от живота, докато всеки дневно се мота. Не мога да бъда уволнен, не ми се ще да мога да бъда отвоен. Няма как да бъда унизен, невъзможно е да бъда унищожен от твоите слова нелепи. Докато моите лепели като тапети, филмите ментално са заснети. От малък ходеш по шано пътеки, бях заобиколен от негативизъм и затова толкова тежко в главата ти влизам. Това са някои от житейските факти, извадени от подземните шахти и затова шахмат си. Да, бях заобиколен от негативизъм и затова толкова тежко в главата ти влизам. Това са някои от житейските факти, извадени от подземните шахти и затова шахмат си.